Броени минути след изтеглянето на жребия за сезон 2025-26 в Югоизточната Елит-Бет трета лига, разговаряме с президента на Марица Пловдив, една от емблемите на това първенство на тази група. Йордан Влашки е до нас, когото ще попитаме първо как върви естествено лятната подготовка. Завъртяхте вече няколко победи в проверките и селекционно има ли още на къде да се надгражда и да споменем кои момчета дойдоха. Интересни са имената със сигурност. Първо здравейте на вас и на вашите зрители. Подготовката върви добре до момента. Всичко, което сме планували, се случва както сме го искали. Някои от момчетата, които взехме, Борис Тотюков е доста известен така в аудиторията, абсолютно голямо е в българския футбол. Той юноша на Марица, нали, може би и това много помогна, за да той да се върне вкъщи. Веселин Марчев е другото лице, което успяхме да си върнем. Стар ваш познайник. Да, който изкара 3 сезона в професионалния футбол при нас. Взехме 3 млади момчета от третия отбор на Ботев, които старши треньора и неговите помощници бяха работили в Ботев с тях и те знаеха много добре тяхните качества и още преди да се случи изпадането на клуба, щяха да ги потърсят. Това беше идеята. Друг, който взехме днес с трансфер е Коцето Татаров, също от втория отбор на Ботев и той имаше подписан договор с Крумовград, но нали, според развитието на нещата остана без клуб и се радваме, че е избран нас, защото имаше доста предложения от втора лига. Самия факт, че такива имена идват, Борис Тютюков, няма как да не кажем, че то неговото име го свързваме повече с първа лига. Това наистина подсказва доста големи амбиции. Как си ги обсъждате вътре и в клуба? Борислав Караматев е вече доста опитен треньор, макар и сравнително млад. Ами, вижте, ние нямаме болни амбиции. По принцип, искаме да развием отбора, да направим една сплав между опитни и повече млади футболисти и да надградим колкото се може повече. Нямаме болни амбиции за този сезон, ще искаме да сме в челото, ще искаме да се представяме добре, но нищо не ни е на всяка цена. Знаете, Марица си е име, отделно на това много се чудят как успяваме футболисти, които имат предложения от първа и втора лига да дойдат при нас. Просто при нас организацията е доста силна, работи се изключително професионално и като екип, и като техника, и абсолютно всичко. И може би това помага да успеем да привлечем футболисти. Изминава може би година от онези по-трудни времена, в които имаше сътресения финансови. Стабилно ли е вече всичко? Спонсора, както се казва, влюбили се вече в Марица година по-късно? Да, бяха доста тежки времена като цяло, но в момента абсолютно всичко е много добре и мога да кажа, че вече се е влюбил, защото това, което беше идеята за начало, той доста е надхвърли и бюджетът е доста повече от това, което той първоначално беше отделил, така да се каже. И имаме неговата пълна подкрепа изцяло финансово и технически по всякакви параметри, които сме искали реално за техника и за чисто организационни неща, като превоз, рейс, бус за школата. Работи много към детско-юношеска школа да се възвърне името на клуба, това, което беше преди. И това ни е най-големият приоритет в момента, да възвърнем клуба, да го върнем там, където е бил и където трябва да бъде. Най-вече детско-юношеската школа и оттам да върви и мъжкия клуб. И последно, няма да питам за амбиции и цели, но как виждаш този предстоящ сезон? Ще бъде ли той, може би, още по-интригуващ дори от миналия, в който имаше един основен кон в лицето на Черноморец Бургас? Да, първенството като цяло според мен ще е доста тежко. Има доста добри отбори. Знаете, отборите от Бургаския регион абсолютно винаги се целят в челото. Доста добра организация имат и финансово са добре. Спартак е изключително отбор, който вече трета година иска да влиза в професионалния футбол. Така че първенството ще е доста отпорно и доста интересно, със сигурност. Значи хората да гледат и да идват по стадионите. Да идват повече по стадионите и се надяваме да има какво повече да виждат, не само да идват, а да има повече футбол и повече добри примери като цяло. Благодаря и успех! Благодаря много.